Недоволството в Хасково започна още рано сутринта. Протестиращите тръгнаха с автошествие към магистрала Марица посока Гърция. Кордон от полицаи обаче им попречи да продължат и ги отклони по стария път към Свиленград. Малко след 12 часа протестиращи от няколко града от Хасковска област се срещнаха на разклона за гръцката граница на граничен пункт Капитан Петко Войвода. Оттам недоволните продължиха пеша към автомагистрала Марица. Искаме президентска република, искаме който няма 12 клас да няма право да гласува, защото по този начин те се избират тях си. Искаме цялото на България да се върне в България. Вече трябва да види, че ние не сме прости, ги виждаме тия неща. Трябва да има нещо ново, защото държавата ни умира. За да не бъде затворена магистрала Марица, жандармерията направи плътен кордон, с който спря шествието на недоволните. Протестиращите обаче преминаха през блокадата. Походът все пак стигна до магистрала Марица и спря движението и по двете платна. Полицаите свалиха щитовете и каските си, за което бяха поздравени с бурни овации от протестиращите. И нашата цел, господа, е свикване на Велико народно събрание. Знаем как да го направим. Просто трябва да се разберем кога и как. Но протестите не бива да спират. След около 2 часа движението бе възстановено.